банкноти, милиарди и патрони, сакове пълни в багажници, а това парче на DSG искам да гърми до бок. Правено е с милиарди, а ти си просто Бангкок. Една ненабита, а DSG е мега шок. Пасата голяма джанта, баварец е сток, кърмежна и вървежна е короната на Сузи. Приготвени хероини, кокаини в багажници на пасати. Самолети, вертолети на завоя с двете перки, долни лелки, горни батки за финала маневри. Емковият мотор е под мен пак, АМG-то и пасата, what the fuck, мен трак.